Здравейте на всички, реших да ви изненадам да запиша клип за турнира HeroCon. Днеска датата е 9 май 2024 година, четвъртък вечер и HeroCon турнира, който вече измина, беше за злодеи, така че последният злодей вече премина. Започвам прегледа в българските сървъри, започваме с сървър BG4. HeroCon за злодеи. Ето класацията в BG4. Варис 2001, Христо II, мой скромен герой, Баро е на трето място. Рая с героя съм е четвърта. Това са и точките, които са събрали играчите, които са атакували злодеите. Отборния HeroCon, Angel на Demos са първи, Advanced Story, Старата школа трети, Отровните пълнички четвърти в класацията. Ще ви покажа и класирането по опит в момента, като има още 3 дена игра. Ето турнира по опит. Продължаваме с сървър BG1. Тук съм оставил специално, за да ви покажа, че има двоен опит от мисии в момента. Още 5 дена. Двоен опит от мисии в играта Hero Zero във всички сървъри. И така класацията тук. Ще пусна една мисия да има. Следващия HeroCon, който започва съвсем малко, е за времеви мисии. Ще се получават точки от мисии за време. Ето класирането в HeroCon турнира в сървър BG1. HeroCon Solo и отборния HeroCon. Бесните унищожители са тук първи. Само 3 отбора в класацията. BG1. Ето и турнира по опит BG1 да ви покажа как е в момента, средата на седмицата. И турнира по опит. Правим преглед на сървър BG2. Ето HeroCon Solo турнира. 17 играча в класацията и отборния HeroCon 2 отбора. Тук в сървър BG2 първи са яростта на боговете като отбор. Пропуснах да покажа и турнира по опит. 36 човека още в класацията. Ето ви топ 10 играчите по опит в BG2. Преминаваме към BG3. HeroCon Solo турнира. 12 отбора в класацията в BG3 и при отборите 2 отбора. Аржентина на първо място, Отровните пълнички втори. HeroCon турнира за злодеи. Турнира по опит. Общо 27 играча в класацията. И това са топ играчите в турнира по опит. Следва сървър BG5. При BG5 ситуацията е следната. Двуцифрени резултати при атаките на злодеи. 14 човека в класацията. При отборите Deadly Alliance са първи и 3 отбора в класацията. Турнира по опит. Ето това е класацията в момента. 19 играча класирани в този турнир. BG6. При BG6 ситуацията е следната. Тук преобладават и от нова ера играчи, от луди катерици в HeroCon Solo турнира. При отборите лудите катерици този път са първи пред руски отбор нова ера. Турнира по опит в сървър BG6. Да покажа и него. Сега ще покажем BG7. В BG7 класацията е следната. Ето, преобладаващи играчи от Z Nation отбора, които съм и аз. HeroCon Solo турнира. При отборния HeroCon 2 отбора Z Nation и Reborn. Турнира по опит. 36 играча в класацията. Ето и топ играчите. Турнира по опит. Преминаваме към сървър BG8. Ще видите нещо интересно.
Един играч с изключително много точки, съответно атаки. Тенката 9-7, поздравления за него и останалите играчи с цифрени резултати. 16 играча в класацията на HeroCon Solo турнира. При отборите, един единствен отбор, Essence са в тази класация. Ето да видите и отборите като класиране. Първите два отбора с 5 трофея за мотивация. Да видим турнира по опит в BG8 как е в момента. И последно преглеждам сервер BG9. Класацията в HeroCon Solo турнира в BG9 и HeroCon Solo турнира, HeroCon отборния, извиняйте. Тук пентаграма са на първо място, Redborn са втори. Модификаторите са трети като отбор. И турнира по опит в BG9 да видим за момента. Тук е най-активният български сървър. И последно правя преглед на сървъра Jumpint 1, който е международен сървър. Започна като speed сървър един месец през миналата година лятото и продължи в нормален сървър. Класацията тук е следната. Ето, HeroCon турнира, HeroCon Solo и тук е отборния HeroCon в този сървър. Да покажа отборите тук. И сега класацията в турнира по опит. Ето и класацията в турнира по опит в този международен сървър. Така, това беше всичко от турнира HeroCon за българските сървъри. Надявам се да ви хареса. Чао за сега и до нови срещи!